Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Йовко и днес ще ви покажа как да си направите регистрация в VBOX 7. Виждате, часа е 5. Адски много ми се спи, но не мога да заспя. И реших да снимам едно клипче. И така, както виждате, отваряте си един VBOX. Така. Къде? Ето тук. На регистрация. Ах, че ми е бавен нета. Ще пусна клипа, когато е готово. Така, върнахме се. И ето е страничката, къде трябва да влезете. Тук си пишете някакъв потребител. В моя случай аз пиша дявола. Не знам защо, кефи ме. Нещо пак ме заби. И май пак трябва да спра клипа. Връщам се след един миг. Така, върнах се пак. И проблема не е бил в нета, а в самата Mozilla. И къде влязох. Отново влязох на някакво странно място. Но къде ли влязох? Така да излезам от тук. И така. Натискате на регистрация, както ви казах преди малко. Така, пишете си потребителското име. Дявола долна. Айде, така. Парола. Името е заето. Без долна черта. Добре. Измисляте си някаква парола. Например. Аз няма да казвам моята, защото аз съм виждал потребители, на когото им е откраднал ника. Никнейма, как да ви го кажа. Потребителското име, такива глупости. И така, отплеснах се от темата. И парола, например, ID. Така. Тук е mail, в моя случай. Ама тук вие си пишете собствения имейл. Какво правя? Така, мъж, 31 година. Така, година 97. Ето го. Трябва да въведете този код. Може да си го смените. Този е лесен. И това е кода. Трябва да натиснете и тук, да дадете едно тикче, защото ако не го направите, няма да ви регистрира. И така всичко е попълнено. Не. Така. И как така не валиден имейл? Това е просто невъзможно. И така нещо не стана. Така. И до сега не ми пишеш така да е.
па забравих ми кода. Ужас. Така и така. Сега пак няма да стане нещо. Сигурен съм. Стана! Ура! Стана! Ето ни го нашия... Имаме някакво съобщение. Това нашия профил в VBOX 7. Така, какво е това съобщение? Здравей, Йовко 2001. Чакайте да го видим. Май няма нужда, но... Здравейте, Йовко 2001. Добре дошъл в нашето семейство. Ако имаш нещо неясно по сайта, много отговори има в помощ. Добре е да се запознаеш с кодекса на VBOX 7. Това профил все още не е доверен, затова има ограничения. Какво е доверен профил, какви допълнителни функции дава и как да станеш такъв, може да почетеш тук. Поздрави, екип VBOX 7. Това беше от мен. Харесвайте, коментирайте и най-вече се абонирайте. Чао!